Ами аз това, което мога да кажа е, че трябва да се окаже пълна подкрепа на разследването, пълна подкрепа за всичко истината да бъде до край показана, защото това грозно явление, което години наред битува зад гърба на власт, на ръководство, на всички, трябва да бъде изкоренено в България. Така че аз съм и казал днес чрез нашите официални органи в ССК, пълно съдействие, пълно разследване и истината цялата на масата. Ние не можем повече да търпим подобни явления. Давали сме сигнали за определени клубове, за определени срещи. Надяваме се, че това разследване ще завърши успешен край. Каква е вашата информация в момента за Александър Тунчев? Защо е задържан? Има ли някакви доказателства срещу него? Не можем да знаем нищо конкретно. Изненадата е голяма за това, че именно той е обвинен в нещо. Но пак казвам, може би до утре сутринта, до обяд ще имаме точни анализи, сведения, ще излезем със съответна позиция. Така че всичко хубаво желая.